Има интерес. Към новото българско кино има интерес. Имаме бум на киното. Само при 5-6 години излизаха по 2-3 игрални филма. Тази година са излезнали 22 филма. Доста действително независими филми се правят. Независими какво означава, че не са получили подкрепа от държавните институции, Националния филмов център, телевизията или която и от тези. Те са с частно финансиране, обикновено много ниско бюджетни продукции. Но това е тенденция, която на Запад, нали, съществува поне от 20 години. И мисля, че тук в България започва, че се налага и тук. Това е големия проблем, както се казва, нали, ключовия въпрос, че по принцип не само независимите филми, всички български филми имат голям проблем да стигнат до публиката, поради това, че разпространителната мрежа в България, кината в България, особено в провинцията, са, нали, както знаят повечето хора, унищожени, нали, доста отдавна. Слава Богу, в София има кина, които специализират в артхаус филми. Това са Евросинема, G8, Дом на киното, Одеон, и главно такива филми се показват там. Някои колеги рискуват, нали, да показват и в моловете, където е доста проблематично, защото условията, финансовите условия за показване в тях са много неизгодни за български филми. Още по-голям проблем, разбира се, за провинцията, с изключение на, нали, големите градове като Пловдив и Варна. На други места е много трудно да се показват такива филми, но слава Богу, има няколко инициативи за пътуващо кино, които пътуват през лятото в по-малки провинциални градове и по морето и показват някои от тези филми. Моят предишен филм, например, България, тази вечна ерес, така беше показван из цяла България, нали, с такова пътуващо кино. Има проблеми с българските филми, защото дълго време не се правиха, нали, от 89-та година. Сам имаше буквално 10-15 години, когато почти не се произвеше игрално кино. Също има мнение на българската публика, сравнително лошо мнение към българското кино. Нали? Има даже такъв майтап, тоя филм хубав ли или български. Истината е, че напоследък се правят много качествени филми, които печелят и по международни фестивали. Аз смятам, че моите филми са такива също. Предишният ми филм «България, тази вечна ерес» имаше малко нишова публика и независимо от това доста хора го гледаха. И до ден днешен ме търсят, нали, ме молят за нови прожекции, макар че са минали вече 4 години. Важно е да намери филма да е интересен за, нали, поне някакъв сегмент от публиката. Този филм е сега новия, който е «Трансгресия». Аз смятам, че ще е интересен, нали, на голяма част от младите хора, участват в него знаменитости, нали, Черно Фередже групата участва, които си имат собствена публика, нали, водещи като Какалара Златарева, Денис Ризов развива се в неговото шоу, Денис и приятели, участие на рок група Smallman, има и такива неща, които смятам, че са интересни, нали, на младата, пък и не само на младата публика, защото пък по-възрастите биха искали да видят, нали, много от тези неща, как се случват, тъй като главната героиня и нейната приятелка са 18 годишни във филма. Фактически филма реално е от тази година. Нали, смисъл, миналата година имахме една прожекция, след това са правени промени по него и сега му е фактически, нали, голямата премиера, която е на София Филмфест, и смятаме някъде края на април, май месец да го пускаме, нали, първоначално в София, в зависимост от как ще бъде прият, нали, в останалата част от страната. И много неща са уникални в този филм. Първо, на структурно ниво бих казал, че филмът е, нали, нелинеен филм, т.е. не следва в хронологичен вид действието, следва фактически възприятията и разказа на главната героиня, как спомените се връщат в нейното съзнание. Такъв филм, игрален в България, аз лично не съм гледал. Нали, навънка има такива филми, като 21 грама на Иньярито, 2046 на Карлай, на някои големи, нали, световни режисьори, но по принцип много малко хора си позволяват да правят такива неща, тъй като е много рисковано. И именно за това, нали, нашия филм, бидейки независим филм, това е една от причините, нали, даже да не търсим, аз не съм търсил даже финансиране официално за този филм, защото знаех, че само с такъв сценарий, който е, нали, нелинеен и нестандартен и експериментален, трудно би получил официално финансиране, така че точно пък това смятам, че ще бъде интересно и прави филма да изпъква. Друго интересно нещо, което, нали, мога да подчертая, това е самата тема. Нали, думата трансгресия означава нарушаване на морални и сексуални табута. Тук имаме едно младо момиче на 18 години, което като че ли няма никакви морални задръжки. Тя се изповядва в
едно телевизионно ток-шоу, нали, именно това, което е с Какалар и с Денис. И разказва такива неща, които шокират и водещите, и публиката, а и ние скачаме непрестанно в спомените и в съзнанието и назад как се случи всички тези работи. Нали, купони с нейни приятели, такива откачени, каквито младите хора знаят как стават, обаче в българското кино няма да ги видите. Нали, Джулая на морето, рокерски фестивали и всякакви такива, нали, теми, които са, не бих казал, нали, непременно табу, никой не би спрял никой да прави нещо по тях, но така или иначе, поне до този момент са останали извън и страни от, нали, темите на българското игрално кино, така че тези неща мисля, че ще привлекат внимание. Това е другото, което мисля, че е интересно, нали, че не се търси непременно сензацията, нали, скандала, макар че някои хора могат и да видят това, а разглеждането на темата от всички възможни ъгли, нали, за разпадането на семейството, деградацията на моралните стойности, разпадането на традиционни стойности, които смятат за, нали, изконно български, навлизането на даден тип поведение от телевизията, от чалга културата, нали, в средите на младите хора. Всички тези неща смятам, че са много важни, защото те ще породят и един социален дискурс, един разговор, една дискусия, което между другото го има и в този момент. Нали, този филм той е сниман преди вече повече от година, а нещата, за които се говорят в него, до голяма степен аз самия бях шокиран да видя голяма част от тези реакции по време на дискусиите около Истанбулската конвенция. Нали, много от тези неща, които от голяма част от българското население, не случайно, че беше спряна тази, нали, конвенция, нали, голяма част от българското население ги смята за странни и неприемливи, от друга страна голяма част от младите хора живеят точно по този начин. Говорим тук за сексуални идентичности, сексуални практики и така нататък. На практика всички български филми, включително и тези, които са официално финансирани, имат проблем да стигнат до зрителите, така че мисля, че огромните промени, които трябва да се направят в механизмите на дистрибуция, да се намери начин да се дава възможност за всички български филми, не само за някои, които са избрани поради или други причини, примерно, защото са правени от, нали, българска телевизия или някакъв специален начин на финансиране или рекламиране имат, а на всички филми да се дава възможност да могат да достигнат до българските зрители. Било по кина, било чрез различните телевизии, непременно БНТ, било онлайн и най-вече с намесата на медията, която да промотира този тип филми. И от друга страна, разбира се, тъй като финансирането в България е както насякъде ограничено за българско кино, но би могло, нали, да се отделят пари за нискобюджетни филми и с примерно пари, които сегашно време финансират 3 филма, могат да се финансират 15, нали, независими филма от нивото на моя филм «Трансгресия», тъй като е необходимо да има количество, за да постигнем качество. Една киноиндустрия, която произвежда само няколко филма на година, няма да може да постигне това, което, примерно, дори съседна Румъния постигна с тяхната нова румънска вълна, ако не се постигне тази маса от културни продукти, както се казва. Те тръгвам. Където кажеш. Джони! Thank you.